връщане ще направя клип, като слизаме по това нещо. Да, ама аз съм зад фонтанки, виж, това съм чекна навсякъде. Вчера се прекараха. Не ми кажа, че хода по дурляко да дойда да скъса чигача. Да правя подирна тънки се слагам. Нека пък ти тънки се хода, защото ще да ходила. Оле-ле! Айде, бахайте, бахайте! Не ги страхай, бабо! Това категория се изтуда, тук да можеш да караш. Тук ли? Как? Или ти без заситнал вече? книжка караме, Или ти заситнал вече? Тук изобщо не трябва категория. Това трябва да има страхотно умение. Знаем всеки един камък тук всяка. Да, естествено. Колко пъти на ден го правиш това нещо? 7-8 пъти? Не. Някой път 4-5 пъти максимум. Ама това е когато има много. Има много джипа, няма 16 джипа. Да! Питаш ми е това дела краката ми да и чисто ми макар къде да пусти. Дама да убити. Не трябва да стана, Ма те се изправиха, бе, лудите! Как ти така се правя, ма? Абе, Та с черното яки не е стараща. Айде да направим една глобка за него. Той как го изпреварвал. Дали ке, пара ке не. Прекарана пък! Виж къде! Майка нямаше къл! Чекай ми, човек! Ще не обърнеш, бе! Ще кажа ли са някакъв толкова? Не, сега да първи път. Пробвам, ако стане, стане. Моля, ако стане, вика стане! Не, определено така качвам в YouTube, да знаеш. В YouTube ще си качен! Такъв клип не, аз съм изгледал всички клипове и такъв клип едва ли ще има. Да. Много. Не, в YouTube е качен, да знаете, 100%. Страх ли го някой? Да, Ние почти стигнахме вече, нали? Там отгоре, да. Да, аз ориентирам се, нали така, ми изгледала съм суматики.